Това дойде днес. И си нямам абсолютно никаква идея какво е. Дори доставчика не знаеш какво е. Но мисля, че имам идея кой може да го е поръчал. Докато я няма, смятам да го направим. Обаче, без инструкции. То наистина не пише какво е. Аз и да искам, то няма инструкции вътре. Добре. Понеже прекалено лесно, аз като един мъж, нали, все пак, то ми е дарено от Господ това да мога да сглобявам нещо, смятам да го направим малко по-трудно. В принцип, може да използваме всички тези неща, обаче няма. Ще използваме това. Просто една отверка. Защото истинският мъж, когато едно време е бил оставен по средата на нищото. Т.е. какво се е оправил? С дрелката ли? Или с бормашината? Не, с ръцете си. И ще го направим още по-сложно. И това ще го направим с 30-минутен таймер, който започва... Трябва да разбера какво трябва да сгубя. Оле, мале. Всичко ще бъде в такива... Имаме плоскост. Чудесно. Маса? Добре, никаква идея кое е това. Когато наистина няма инструкции това нещо. Страхотно. Пила с прила. Ай, дошло. Да. Какво е? Ами, ти трябва да го построиш. Няма ми кажеш какво е. Защото и доставчика не пише какво е на... Не си ли личи? Не. Дори няма инструкции тук. Шегата на страна наистина няма. То няма никакви неща за... Нищо няма, да? Добре. Ти какво очакваше? Как да ги направиш иначе? Аз казвам, добре, какво е това нещо? Тук има някакви гайки, гайчове. Оправи. Благодаря. Някой път се чуя, защо просто така се вярвам толкова много и... Съм толкова убеден в моите способности, че и таймер се сложа. Ще взема... Тук има една покривка, може ли? Да. Това не е долната част. Има колелца. Тук няма никакви страни неща, т.е. или е отгоре, или е отдолу. Да, сгубявам! Ау. Пише. Как ще спа? Сгубявам шкафче. Окей, чао. Обратно към това. Намерих. Къде е държача, т.е. дърпане, така, т.е. това е началото. Имаме много от тия дървените, което не е много хубаво, но да. Добре, това трябва да е така. Колко време? Виждава ли сме по-голям мъж от сега? Това ми тая просто тия така. Това е като баща ти като те извика да му дадеш инструмента и като ти кажа, дай ми онова е. Кое е? Онова е, да, и ти трябва да разбереш кое е. Оп, затягаме. Готов съм. Има напредък. Само това не е нужно. Между другото, виждам ли това? Да. Добре, че имам джимбим, да ми дава сила. Каква е тази реклама, дето прави? Не, шегата на страна, това дори не съм го пил сега. Това го пих вчера вечерта, в 2:30 сутринта. Аз много обичам да ям сладко вечер и бях спрял за около 3-4 месеца, което наистина съм много горд от себе си. Що се задъхвам, бе? Защото работи. Аз съм като истински баща. Нали знаете уния бащински звучи? Отново започнах да ям вечер, за жалост. Но, поне не ям, нали... Че е това, бе? Що не влиза? Хало? Вкара ли? Цялото. Да, ям сладко вечер отново, да поне си правя протеин от джимбим,
който е наистина хубав и поне мога наистина да се заместя лошото хранене, нали, с него. Но да, ако искате да се вземете добавки на Jim Beam, протеини, всякакви видове хубави, сладки примерно, или примерно ако искате да направите тази кето пица, която аз също съм показал в Instagram как да направите. Кето диетата, ако не знаете, е изключително изключително важна за тези от вас, които искат да свалят мазнините, защото караме тялото да използва мазнините в тялото ни, защото ние не вкараме никакъв въглехидрат. Ако се интересувате, може да прочетете повече за кето диетата. А вие защо не ма коригирате? Сега как ще сложим това тук? Добре, виждам, че се движиш в правилната посока. Благодаря ти. И нямаш никакво време. Искаш ли ти да дам малко инструкции? Може ли? Но ще имаш една минута само да ги погледнеш. Само да ги погледна за една минута? Да. Заповядай. Това е като давник му подаваш. Нощно шкафче. Хармония. Тук няма нищо хармонично. Yes! Boom! Let's go! Така. Свалих ли те? Да. Един е достатъчен, нали? Да. 3, 2, 1. Фаааа! Вау! А така имам, че свърши таймер. Може да използвам поне това? Let's go! Не знам, според мен, не знам колко процента са момичетата, които гледат моето видео, но със сигурност няма да са много процентите на това видео. Само мъжете ще ме разберат колко е готино да си разцъкваш някакви работи сам. Така. Нали видя как го направих това? Да. Ай, сега ти го правиш следващо. А, да бе! Бе, това е очевидно горе или долу, но е очевидно. А какво си пуснал там? Сега това очевидно е гърба, защото има насякъде. Аз имам инструкции, мисля, че не имам тази. Така. И това отстрани. Ето и аз помагам. Благодаря ти. Маля. Това не е тук. Няма значение. Не знам, имам чувството, че ние мъжете още от малки сме свикнали да сглобяваме някакви работи. И не знам дали се сещате, но едно време имаше едни Bionicle роботите. Те бяха уникални, бяха много скъпи. Но... Да. Смисъл, нали знаете как някой път отидете на рожден ден на малко детенци, какво да му купиш, какво да му купиш. Ако му купиш Лего, винаги ще е доволен, защото просто харесваме да строим някакви работи. Имам чувство, че просто такива малки битовизми или примерно като нощно шкафче, това е просто едно голямо Лего, дето наистина не ни трябва това. Просто на нас не е забавно. Не знам. Не знам дали ме разберете какво искам да кажа, но просто е готино да сгубяваш някакви работи. Да не се удави.
Така. Сега, слагаме отдолу колелцата. Тук колелцата. Може би да са от вътрешната страна, така. И аз не знам. Йоана? Готово е? Да. Уау! Тук го шкафчето. Я да видим, отваря ли се. Само дръжките дете можах да намеря къде са, но ти си върху някъде си ги сложим. А, те ще ги сложим, леле. И дъно има. Очарована съм. Сега ще можеш да сглавиш и кошарки. Да. Не използвах само отверката, но ако използвах отверката, ще издам от нея около 2 дена. Затова мисля, че просто трябваше да използваме тези неща, защото иначе нямаше да стане. Но да, ако ви е харесал видеото, харесайте видеото, абонирайте се и до следващия петък. И напишете хаштаг Зарко да почисти. Да, добре.